кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. През лятото на 2019 година обвиняемият мъж често посещавал роднините си в село Горно Спанчово. По време на разходка из околностите открил нива, в която имало засадени 18 растения от рода на конопа. Споделил за нея и на свой приятел. Така двамата започнали да полагат грижи по отглеждането, поливане и торене. Към края на месец август същата година растенията достигнали височина между 120 и 170 см. На 29 август нивата била открита в хода на проведена специализирана полицейска операция. Незабавно била сформирана оперативна група с участието на разследващ полицай. Извършен е оглед на местопроизшествието, при който били установени растения от рода на конопа, засадени в второпочвена смес. Те били поставени в черни пластмасови чували, плътно вкопани в дупки в земята. При тестването им с полевинаркотест реагират положително на канабис. Общото тегло на дрогата в сухо състояние е било 1,656 кг на стойност 6624 лева. Предстои съдът да насрочи разпоредително заседание по делото. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.